След като нали, ние избрахме да работиме по легитимен начин, ние избрахме да предлагаме качествена услуга, видяхме, че нашата клиентска база набъбна така сравнително бързо. Видяхме, че имаме нужда да се подплатиме с една система, която първо да ни гарантира защитата на личните данни, анонимизирането на тези лични данни, както е по процедура и по закон, ако някой дойде и го поиска. И не на последно място, ние да можем да имаме система, която бързо да сравнява тези оферти, когато банките не ги връщат. Другото, което е, ние имаме клиенти, които теглят втори, трети, четвърти, пети, не знам до колко кредита сме стигали на един клиент. 7 кредити, един клиент. Този клиент не е редно всеки път да го питаме, а какво ти беше семейното положение, а какъв ти беше дохода, нали? Той разчита на нас, че му е лесно. Идва и казва, Силве, аз пак ще тегля кредит, виж там къде е най-добре сега. Това ни е достатъчно. Имаме съгласието му, имаме данните, влизаме в системата и допълваме. Тоест изграждат се и приятелски отношения. Абсолютно. И тази кастомизирана система, която е създадена специално за нас, струва пари. И то не е малко, но ние сме преценили, че за нашия бизнес и за нашите клиенти трябва да го направим, за да подобриме качеството.